Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая и днес е ред за нашите идиоми. И сега да преминем към дъската и да започнем да пишем идиомите, които сме приготвили за днес. За вас. Запретнете ръка ви, пригответе химикалите, защото има много идиоми, които използваме в всекидневната реч, с които смятам да ви запозная днес. Ето го и първият, който по-скоро поговорка и ние имаме на български и тя гласи последният начин. Една птичка ми каза, ето го идиома на английски. A little, oops, a little, днес ще започне от начало. A little bird. Някой да дойде да напише тази little думичка за мен, че днеска не ми се отдава. A little bird told me. Ето го и идиома, който на български означава. Една птичка ми каза. A little bird told me that you are getting married. Is that true? Една птичка ми каза, че ти ще се жениш. Това по въпроса с малката птичка. A little bird told me. Една малка птичка ми каза. Кацна ми на рамото и ми прошепна в окото. А сега да видим следващия идиом, какво идва да ни каже. A pain in the neck. A pain in the neck. Neck. Neck, neck, neck. With K. Болка в врата. Значи, кога използваме този идиом? Когато някой толкова много... когато някой ви досажда, когато с някой е много трудно да се разбереш, тогава този човек се превръща в болка във вашия врат. Ето го. A pain in the neck. Как можем да използваме този идиом в изречение? My neighbor is such a pain in the neck. Тоест, заместваме с този идиом заместваме някоя по-лоша думичка, която не искаме да кажем, но пък показваме, че наистина този човек или това нещо, или онова нещо ни донася главоболие. Или при нас означава той ми коства главоболие, а в английски е той ми причинява болка в врата. My neighbor is such a pain in the neck. Кумшията ми е голям проблем, голямо главоболие. Следващият идиом е lay off. Lay off. Lay off на английски, така както го виждате, означава да ви съкратят от работа. Или съкращаване. Не е уволняване. То всъщност е като уволняване, но могат да ви уволнят по много причини. Примерно, ти не си изпълняваш задълженията и те уволняват. Или ти закъсняваш за работа и те уволняват. Обаче, съкращението може да е предизвикано от друга работа, от друга причина. И в такъв случай не ви уволняват, а просто ви съкращават. Както сега по време на кризата тук в Америка, която започна преди много години, компаниите масово започнаха да съкращават хора. А ето как можем да използваме и този идиом в изречение. Всъщност, това е lay off, означава съкращавам сега. А съкратен съм или съкратен в минала форма означава laid off.
не е уволнен, ами съкратен. Съкратен от работа. Как може да използваме това в изречение? Например, the company laid off 50 workers last week. Което означава, компанията съкрати 50 работника миналата седмица. Тя не ги е уволнила, защото те не са направили нищо лошо. Тя просто ги е съкратила. Но разбира се, колко време те ще са без работа, никой не знае, но те не са уволнени. Lay off, laid off означава съкращавам от работа. Сега, още един идиом, който е свързан също, може да е свързан също с работа, е in charge of. In charge of something. Това е нещо, което страшно много се употребява. In charge of означава да сте отговорен за нещо, да отговаряте за нещо, да отговаряте за екип от хора, да отговаряте за поддръжката на тази сграда. Когато извършвате някаква дейност, която е супервайзерска дейност, вие отговаряте за нещо. Но също, вие сте in charge of. Например, who искате да говорите с някой супервайзер? Не сте доволни с някакви услуги? Отивате в офиса и казвате who is in charge of the office here? Или кой ръководи този офис? Кой е отговорен за този офис? Вижте, in charge of. Или може да кажете, този човек отговаря за поддръжката на тази сграда. Обърнете се към него. This guy is in charge of the building. Или this guy is in charge of the maintenance. Той отговаря. Него го търсете. Или ако примерно имате 3 деца и оставите най-голямото дете, гледай малките. You are in charge of your sister. Ти отговаряш за твоите сестри. Така че това е идиома, който използваме. I am in charge of something. He is in charge of the building. You are in charge of your sister. Или you are in charge of your deeds. Ти отговаряш за постъпките си. Ти си начело на тях. Това е идиома, за което. А сега да освободим малко място на дъската и да продължим със следващите идиоми. Следващия идиом означава или се казва, или гласи be my guest. Бъди мой гост. Но сега да видим в кои случаи се използва be my guest. Не е само когато някой дойде на гости у вас, ами той се използва когато давате позволение на някого за нещо. Например, аз питам, can I use your bathroom? Мога ли да използвам банята ти? Мога ли да използвам туалетната ти? Sure, be my guest. Разбира се, be my guest. Sure, be my guest. Разбира се, че можеш да я използваш. Заповядай, давате позволение на някого за нещо. Can I drive your car? Can I go for a drive with your car? Yes, be my guest. Заповядай, карай колата ми. Мога ли да опитам да пробвам да карам твоята кола? Of course, be my guest. Няма проблем. Когато давате позволение за нещо, be my guest. Означава да, заповядай. В следващия случай, в който използваме този идиом, е
Когато седим на една маса с няколко души и останало, или сме на рожден ден, и останало едно парче торта. И сега вие не искате да го ядете, но човека до вас пита, дали не мога да изям това парче торта, въпреки че е последното парче. И вие казвате, yes, be my guest. Тоест, да, заповядай, давате предимство на някого по учтив начин. Или ако вървите двамата, мъж и жена, и трябва да влезете през врата, и жената казва, о, ето я вратата. Отваряте вратата и може да кажете, be my guest. Или заповядай, мини пред мен. И още един случай, в който се използва този идиом, е когато казвате, че прави каквото искаш, прави каквото пожелаеш. Например, I am not, if you want to go out, например, ето примера. If you wanna go out, яй, днес писането не ми се отдава. If you wanna go out, be my guest. But I am staying here. Значи, навън вали сняг. Изглежда ужасно. Буря. И вие казвате на компанията с вас. It's a snowstorm outside. If you wanna go out, ако искаш да излезеш, be my guest. Прави каквото поискаш. Ако искаш да излезеш, няма проблем. But I am staying here. Тоест, be my guest в случая се използва, като когато искате да кажете, прави каквото пожелаеш. Ако ти се излиза, излизай. Няма проблем. Be my guest. Следващия идиом. Значи, запознахме се с be my guest. Следващия идиом е нещо, което keep in mind, се казва. Keep in mind или това е равно на bear in mind. Darling, keep in mind that we have to go out for dinner tonight. Or keep in mind that you have an appointment tomorrow. Or keep in mind that when you go camping, it's really cold at night. Какво означава keep in mind или bear in mind? Имай в предвид. Keep in mind that we have an appointment for tonight. Имай в предвид. Не забравяй, че до вечера трябва да излизаме. Като казваме на български, имай в предвид, че когато отидеш в планината на кемпинг, се казва, или на палатки, през нощта става много студено. So, keep in mind. Okay? Keep in mind се използва в този случай. Или да ви дам един пример. When you go camping, keep in mind that it's very cold, that gets very cold at night. Okay? Когато отиваш на палатка, не забравяй, имай в предвид, bear in mind that gets very cold at night, че става много студено през нощта, така че не забравяй да си вземеш дебелите дрехи.
Майче, дойде пак време да изтриваме дъската. Другият идиом. Behind my back. Behind my back. Зад гърба ми. Ние също го казваме на български. Защо пред мен се правиш, че си ми приятел, а говориш глупости зад гърба ми? Или защо излизаш, не мога да повярвам, че ти излизаш с момчето, което аз харесвам, зад гърба ми. Тоест, behind my back е нещо, което вършим зад гърба на някого тайно и което със сигурност не е нищо положително, щом като е зад гърба. Behind my back. Следващия идиом. Easy. Easy come. Easy go. Това е едно клише, скъпи зрители, което също ще го чувате често. Това е нещо, което easy come, лесно идва, лесно си отива. Това е нещо, когато ще го чуете в случаите, ако сте спечелили, примерно, в казиното 50 долара и сте отишли и сте ги похарчили на един дъх без проблем. Защо? Това е в случаите, когато нещо се е спечелило лесно, той лесно излиза. Не ви представлява трудност да го похарчите. В повечето случаи става дума и за пари, но понякога, примерно, става дума и за хора. Easy come, easy go. Ако сте се спретелили с някой и по лесен начин, или сте спечелили някой клиент по лесен начин и той си е тръгнал след определено време, той е дошъл по лесен начин, лесно си е тръгнал, няма какво да съжаляваме. Или, както казах, отишли сте, спечелили сте на някаква игра 50-100 долара, лесни пари, лесно си отиват. Easy come, easy go. Какво съм написала по-нататък? Every now and then. Every now and then. Равно на once in a while. Равно на every now. Every now and again. Или once in a blue moon. Значи, всички тези три фразички означават едно и също нещо. Рядко, чат-пат, случайно, от време на време. Както сме се запознавали с once in a blue moon, once in a while означава, че нещо ни се случва рядко. Виждам се с приятелката ми once in a while. Every now and then. Every now and then. Буквален превод няма да правим тук, защото няма никаква логика и звучи хумористично. Every now and then означава понякога, рядко. Чат-пат. Вижте, ние на български имаме много такива думички за изразяване на от време на време. И така, да използваме сега този идиом в едно изречение. Ще използваме горния, защото за нас той е непознат. Въпреки, че every now and again, every now and then, това са абсолютно едни и същи изрази. Every now and then. Now and then, my father takes my mother to the movies. Рядко или се го забравям. От време на време баща ми отвежда майка ми на кино. От време
на време. Много рядко го прави. Once in a while. Също. Once in a while, my dad takes my mom to movies. Every now and again. Така, сега да преминем към един друг идиом, който означава step by step. Step by step. Step by step, скъпи зрители и Николая. Step с ти. Стъпка по стъпка. Step означава стъпка. Да направя една стъпка. Ето го идиома. Прави нещо, ако обичаш. Ние на български го използваме така. Стъпка по стъпка. Обаче, тук ето, by означава в случая по стъпка. Постъпка. Премини през този процес, ако обичаш. Стъпка по стъпка. Не бързай. Не започвай от края и да вървиш към началото, а почни от началото към края. Или не бързай. Прави го стъпка по стъпка. Бавно и славно. В тази връзка има още едно нещо, което можете да чуете и то ще бъде следното. One foot in front of the other. Едното стъпало пред другото. Значи, ако си наредите стъпалата едно след друго, ще видите за какво имам предвид. Едното стъпало пред, точно пред другото. Значи, какво искат да ни кажат с този идиом? Този горния, което означава нещо близо, означава прави нещо бавно, постъпка, постъпка, последователно. А one foot in front of the other е прави нещо, също стъпка, постъпка, но да е обмислено. Нещо разумно. Да вършим нещо внимателно, обмислено и също така да го вършим в правилния ред. Нали, да не го започнем от края, ами да си започнем от началото, да обмисляме всяка стъпка, която слагаме пред другата, всяко стъпало. Така че има две различни значения. Това са два различни идиома и два различни с две различни значения. Едното е да вървим стъпка по стъпка, а другото е, когато вървим стъпка по стъпка, да вървим в правилния път, в правилния ред и да го обмисляме предварително. А сега да изтрием дъската. Скъпи зрители, ето ви един много хубав идиом. И ще го разгледаме в няколко свързани с него други идиоми, които бихте могли да чувате. Get in touch означава да се свържете с някой. Какъв пример мога да ви дам за това? Тръгвате вие да пътувате и аз казвам, свържи се с мене, като пристигнеш в Лондон. Ако сте тръгнали за Лондон, приятелката ми тръгва да пътува. Get in touch with me when you arrive in London. Get in touch with me. Или майка ти, за да не се притеснява, get in touch with her. Свържи се по някакъв начин с нея. Getting in touch означава да се свържите с някого по някакъв начин. Без значение дали ще е писмено, дали ще напишете имейл или ще се обадите по телефона. Get in touch. Сега, има следващо нещо е stay in touch. Stay in touch. Touch означава докосвам. Така че с този идиом stay in touch означава да кажем, когато искаме да не губим връзка с някой и да му кажем
остани в контакт с нас. Искаме някой да го държим близо до себе си, да не го отдалечаваме. Приятел, който заминава да работи през океана и ние не искаме да губим връзка с него. И казваме stay in touch, please, което означава поддържай връзка, не се изгубвай, като не се изгубвай, демек, пиши ми един път седмицата или нещо от рода. Staying in touch. We don't see each other anymore, but we stay in touch. Ние не се виждаме вече, но ние поддържаме връзка. Или ако искате на някой да кажете поддържи връзка с мен, не се изгубвай, казвате stay in touch. Или пък в какъв случай също може да го използвате. Аз напуснах вече тази квартира, но аз все още поддържам, съм в контакт или поддържам връзка с бившата ми хазайка, защото ние се разбирахме и сме си приятелки. I am still in touch. I am staying in touch with my landlord. По този начин. А когато също във връзка пък с този идиом, да ви кажа, поддържи връзка с мен. Не дей да бъдеш stranger, се казва на английски. Don't be a stranger. Stranger означава непознат. Поддържи контакт с мене, не се превръщай в непознат. Don't be a stranger. И да завършим този урок, скъпи зрители, с една поговорка, която на английски звучи последния начин. Man proposes. Да видя дали правилно съм го написана, че днес не ми е ден за писане. Обаче, God disposes. Man proposes, God disposes. На български ние казваме човек предлага, Господ разполага. Казано е по абсолютно същия начин, звучи и на английски. Какво имаме предвид? Ти можеш да си правиш каквито си искаш планове, но вече плановете ти не зависят само от теб. Тоест ти можеш да предложиш, а ще става каквото ще става. Man proposes, God disposes. Скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес и нашият урок с идиомите. Пишете ни на нашата Facebook страница BI Television или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Take care!